Има едно нещо. Ние всъщност създадохме първия частен театър. Мениджърски театър. И абсолютно със собствени сили, без една стотинка от държавата, ние се самоиздържаме вече 2 години. Точно това им беше неудобно на някои хора. Притеснени бяха, че всъщност нашия стил на работа може да победи. Защото към нас се обръщат 15 частни трупи и 9 провинциални театъри. И всъщност частните трупи се намират в едно неравностойно положение. Те също не получават субсидии. Но затова мисля, че Велю вече говори. И може би от тази гледна точка ние сме неудобни на много хора. Не знам, времето ще покаже. Но ние ще се борим и ще отстояваме правата си. Колкото и малки да са те. Аз съм актьор в Сълзата от 1985 година. 2009 година, по-скоро и 10 януари, точно на това място, аз трябваше да давам отговори пред медиите. Че аз не съм славянски атентатор, както бях обвинен, и че искам да закрия Сълза и смях, или пък да искам да ставам официално и директор, защото директорът се назначава. Мен никой не ме е назначил, мен ме е избрал ръководството на читалището да бъда менеджер на театъра. На този театър открита сцена. В какво ли не ме обвиняваха, че ще го превърна в мол, в алкохол, клуб алкохол. Все пак има едно но. Едно голямо но. Просто аз съм израснал в театъра. Цял живот съм бил сред театрали. Баба ми е основателка на Старозагорския театър и опера. Мога ли аз да унищожа едно театрално пространство, след като съм закърмен? Така че всичко беше една инсинуация. Това бяха жестоки нападки. И аз трябваше да отговарям на тези нападки точно от това място преди 4 години. Това е истинският директор на Сълза и смях. Но така го изгониха и него. Всъщност, бъдещето е на мениджърския театър. Поне според мен. След като ние можем да се самофинансираме, всички режими да плащаме заплати, значи този стил на работа е допустим. Да, може би на някой им е неудобно, пак повтарям. И не им се иска да бъде така. Много е лесно да се хранеш от яслата на държавата. Разбира се, тук може да се каже едно нещо, което създадоха СЕБРА-та за провинциалните държавните театри и в това отношение са неравнопоставени частните театри. Защото когато са взели закона за театъра от Унгария, те са взели само едната част, която облагодетелства държавните театри. Но защо не са взели частта за частните театри? Че и те имат нужда от малки инжекции. Но аз съм съгласен на това, че вече можем да кандидатстваме за проекти. И в това отношение, ние, когато направим асоциацията на частните трупи, ние ще се обърнем към държавата
просто да има някакви преференции за частните театри, поне 20-30% от субсидиите, които се отделят за държавните театри, да се дават и за частните театри. И тогава ще видите, че няма да бъдат толкова голяма тежест държавните театри. Имаше един много хубав български филм "Звезди в косите, сълзи в очите". Ей за тези трупи. Как са се борили, как са творили и за парчето хляб. Когато ни освободиха от "Сълза и смях", аз тогава създадох една трупа театър "Провокация" към читалището. Тогава предишният председател беше много благосклонен и ни повери сцената си на читалището за тази трупа. Тогава събрахме съмишленици. Мисля, че и сега около нас са съмишленици. Ние трупа не можем да си позволим да имаме на щатни бройки и така нататък. Единството, което може да си позволим, това е техническото обслужване на открита сцена "Сълза и смях". Тук имаме около 10 души, които обслужват и са на трудови договори, и около 25 души имаме на граждански договори. Представете си колко средства трябва да имаме ние, за да все пак да могат да ги възнаградят тези хора. Но се справяме, вече 2 години се справяме и аз съм оптимист в това отношение, че бъдещето е пред нас. Така че искам да сложа край на сагата и ще кажа още една мисъл на Шилер. Имало нещо и не е станало нищо. Не значи почти не е имало нищо, не е станало нищо и за нищо вече не става дума. Това е. От тук нататъка ние обещаваме, че на 15 септември ние отново ще отвориме този театър, независимо какво е името.